Здравейте с новините по света и у нас. Все повече новозаразени с коронавирус и още области в червената зона. За последните 24 часа само в столичната болница Света Анна са постъпили 39 ковид-болни, а вчера заради наплива се е наложило да преобразуват още една клиника в ковид-отделение с 35 легла, съобщи в сутрешния блок на БНТ директора на болницата доктор Славчо Близнаков. Общо болните от коронавирус в тази спешна болница са 215, като 15 от тях са в реанимация и 11 интубирани. Доктор Близнаков смята, че спешните лечебни заведения са готови да се справят с увеличаващия се брой болни с коронавирус и увери, че въпреки наплива, спешните случаи с други заболявания няма да бъдат пренебрегвани. Големия брой болни с COVID, които постъпват и запълват леглата в нашите многопрофилни и спешни болници, като военна болница Пирогов, Света Ана, означава, че се затруднява и другата дейност. Всъщност затова са спрени плановите операции, защото екипите са разкъсвани между спешните травматичните случаи и COVID-болните, а тези екипи не бива да се смесват. Така че натиска е не само за COVID-легла, а изобщо за дейността на болниците като цяло. Затруднява се и организационната дейност. Нито един човек, който е с живото застрашаващо състояние, няма да бъде оставен без медицинска помощ. Естествено, може да бъде отложен с ден, два до седмица, но така или иначе, ако се налага, той ще бъде прият и ще бъде обслужен. В страната вече 24 области с повече от 120 заразени на 100 000. Новите области в червено са Руса и Монтана. Осложняващата се епидемична обстановка принуди кризисните щабове по места да предприемат мерки за ограничаване на епидемията. В Плевен маските навън стават задължителни при струпване на хора, а лечебните заведения трябва да направят минимум 15% от легловата си база за COVID-пациенти. В Шумен учениците от 5 до 12 клас минават на дистанционно обучение. Заведения ще работят до 22 часа, засилва се и контрола в хипермаркетите. В Бургас кризисният щаб заседава и днес, за да вземе решение дали да затегне противоепидемичните мерки. Там стана ясно, че няма да заработят отново зелени коридори, а с новата доставка от ваксини ще бъдат имунизирани предварително записалите се. За сега плановият прием остава в болниците в Пловдив и областта. Увеличават се леглата за пациенти с COVID-19. Спират обаче свижданията за болните с коронавирус в определените 20 лечебни заведения. Два мобилни екипа започват да работят от утре в Пловдивско. Ще се извършва имунизация на място в големи предприятия в града. Основната цел е да се стигне до отдалечените населени места, където хората нямат достъп и до личен лекар. Днес до обяд ще бъде готов графика. В тясна връзка сме с община Карлово и може би още утре сутринта една от колите ще пътува в тази посока. А с какви ваксини? В момента разполагаме с оксфордската ваксина. Ще имаме доставка и на Pfizer, но аз се придържам към максимата, че най-добрата ваксина е поставената ваксина и това е целта на създаването на тези мобилни групи. А актуалните данни на един информационен портал показват, че новите случаи са 3502 при направени 17193 теста. Положителни са над 20% от пробите. Нощта на протести в Атина. Най-малко 5000 души се събраха в гръцката столица, за да кажат не на полицейското насилие. Демонстрацията, планирана като мирна, бързо ескалира. Протестиращите хвърляха коктейли молотов и камъни, а полицията им отвърна с сълзотворен газ и водни уръдия. Около 200 души са се опитали да штурмуват полицейски участък. Тежко ранен е един служител на органите на реда. И още за отзвука от интервюто на принц Хари и Меган Маркъл пред Опра Уинфри. Популярният британски водещ Пиърс Морган подаде оставка след язвителни коментари по адрес на бившата актриса. Морган, който е сред лицата на най-гледания сутрешен блок на острова и преди е правил расистски изказвания. В деня, след като беше излъчено интервюто, обаче той и негов колега синоптик се скараха в ефир. Причината, според Морган, нито една дума от казаното от Меган Маркъл не е истина. Когато беше обвинен, че е расист, водещият напусна студиото по време на ефир и се върна едва след 10 минути. Часове по-късно от телевизия ITV обявиха, че се разделят със своето знаково лице.
За финал, нещо красиво от Венеция. Танго под вода. Впечатляващите кадри са заснети в най-дълбокия басейн в света на дълбочина от 10 метра. За да бъде завършена красивата хореография, е трябвало танцорката да направи над 300 гмуркания. А както се вижда и от кадрите, усилията са си заслужавали. Още проверена информация ще откриете на сайта ни bnt.news.bg, както и в мобилното ни приложение. Останете с синоптичната прогноза и Павлета Тързийска сега.